Вие сте с Hotspot, как се казваш? Стоян Чуваков. Стояне, кого ще поздравиш днес? Еми, всички училища Сейнт Джордж и всички мои познати. Добре. С коя песен? С на Криско и Дейл Петров. Добре, къде си тръгнал така, гледам си се, прическа, риза, всичко, да не си имал среща с момиче? Бях до мола. Беше до мола? Добър. Купи ли си оттам? Гледахме филм с ни приятели. И кой е филм? Името много не си го спомням. Готин ли беше? Защото аз искам да ходя гледам някой филм и се чудя. А за какво става въпрос? Мисля, за римляни, които се бият. Супер, значи ще видя кой е този филм и ще го гледам. Добре. Добре, много ти благодаря за препоръката и ти пожелавам хубав ден.